a little void to fill, and you seem to fit this shape quite well. I'm not in love with you, no, I just feel the way love is due. Oh, it's so bad if I am, 'cause I like you a lot more than nothing. I shouldn't be in love with you, no, I just feel the way love is due. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. I've got a slight dilemma now. I wanna love you, but I don't know how. I'm not in love with you, no, I'm just in love with the way it feels. Oh, to be desired by you, even if these stories aren't true. I fell in love with them, no, now I feel the way love is due. I promise that I don't feel these things at all. I promise that I don't feel a thing. I promise that I don't feel these things at all. Said I promise that I don't feel a thing. Добър вечер! Някой да ми напише дали се чуваме. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Здравейте на всички в залата. И който е решил да гледа презентацията тази вечер. Казвам се Павлина Найденова. Презентацията ще има 3 части. Първо ще кажа коя е компанията, след това и нейната собственичка, след това малко за продуктите и в третата част малко за компенсаторния план. Да започваме с презентацията. Имах една мечта, която нарекох Прове. Това е нашата собственичка и основателка на компанията, Катаржина Травинска. Катаржина Травинска има 17 годишен опит в парфюмерийния сектор и фирмената администрация. Също така богат опит в козметичната индустрия като бизнес коуч.
През 2004 година тя основава и е съсобственик на компанията, друга компания за мрежов маркетинг, FM World, като е нейн съсобственик до 2014 година. През май месец 2017 година основава компания Provei. И вече 3 години е на пазара компанията в 30 държави. С какво се занимава компанията? Продуктите на компанията са висококачествени, като ние се фокусираме върху ежедневните дейности и искаме да ги направим по-приятни. Сред нашите търговски линии няма да намерите продукти, които да излизат от мода. Те са предназначени за всекидневно ползване. Като всеки продукт е ефективен, доказан и самата дума Provei означава от френски доказан. Къде се намира компанията? Нейния главен офис е в Полша, Вроцлав. Има и физически офиси в Монголия, Русия, Литва, Кипър, Румъния и Италия. Също така, компанията е вече осъществява своята дейност, доставки на продукти в 29 или 30 държави. Това означава, че само с един клик на мишката можете да изпратите вашия персонален линк, на който идея в някои от тези държави и така да развивате международен бизнес. А това съответно означава световни продажби. Тоест можем да разпространим тази прекрасна марка и тази прекрасна бизнес възможност само с един клик на мишката по интернет или по телефона, както преценим. Компанията Provei, продуктите и нейната собственичка имат редица награди. Някои от тях ще спомена, като например Катържина Травинска получава наградата най-добра жена предприемач през 2017 година. Марката Provei получава наградата Good Brand, качество, доверие и репутация от потребителите през 2018 година. На Катържина Травинска е присъдена титлата Business Star 2018 година от организацията Premier Business Club. Също така редица от продуктите получават награди, например молекулярните парфюми, награда от инфлуенсърите. Мисля, че беше 2019 година. Нашия гел за пране на спортни дрехи също така получава награда от инфлуенсърите 2020 година. Чува ли се добре да ми каже някой, да ми напишете? А сега вече да, може би леко говоря и сигурно заради това не се чува добре. Може би малко по-силничко трябва да говоря. Споменах, че компанията, както марката и продуктите, имат редица награди. Да продължим с наградите. Една от наградите е на гела за спортни дрехи от инфлуенсърите през тази година. Също така нашите молекулярни парфюми получиха също такава награда от инфлуенсърите. Награди получават и нашата спирала, мицеларна вода, минералните пудри, също така нашия 100 мл дамски парфюм Blossom Symphony от уникалната колекция за най-добър продукт на годината. Също така марката получава и надежден мрежови маркетинг. Също награда за през 2020 година. Виждате, че само за 3 години много награди. Какви са търговските линии? Започваме с продуктовата гама. 4 търговски линии, парфюми, които са произведени по традиционен начин във Франция.
Козметика 100% минерална, във френски стил, грижа за тялото, която е унисекс за всякакъв тип кожа, включително и чувствителна, и почистващи продукти за кухня, баня, перилни и универсални. Сега да ги разгледаме малко по-подробно. Парфюмите са едни от топ продуктите на компанията. Те са 50 мл за него и за нея, с 20% есенция, натурална есенция, които са всички парфюми, са произведени в най-старата парфюмерийна фабрика в Грас, Франция, световна столица на парфюма, като във всяка една кутийка има ето този сертификат за автентичност. Че парфюмите са произведени по най-добрата технология за производство на парфюми с висококачествени масла. Другата линия е уникалната колекция 100 мл. Сега нашата колекция се попълни с още един парфюм. За нея и за него имаме вече три вида парфюми за него и за нея. Вече са три дамски и три мъжки. И третата линия парфюми, това са молекулярните парфюми. Това са едни много специални парфюми, които не се произвеждат от много производители. Прове е един от малкото производители, които ги произвежда в световен мащаб. И нашите парфюми са на изключително изгодни цени в сравнение с тези, които се предлагат в търговската мрежа. Те също имат 20% есенция. Това са 6 парфюма унисекс, които могат да се смесват помежду си и така да образуват безкрайни комбинации. И по този начин може да има, всеки може да си направи свой уникален парфюм. На тази снимка виждаме какви са разликите между парфюм, Eau de Parfum, колония и туалетна вода. Колонията е от 1 до 4% есенция, туалетната вода е до към 14% и Eau de Parfum до към 19%, бих казала до 17%. И парфюма е от 20% до към 30% есенция. На Прове парфюмите са с 20% есенция. Като да добавя още, че парфюмите на Прове също са изчистени от вредните химикали и се водят нещо като тип екопарфюми. Защо парфюмите на Прове са много по-изгодни цени в сравнение с тези в търговската мрежа? Тук виждаме графика на разходите за парфюма. Производството на самия парфюм е изключително не толкова скъпо. Какво оскъпява в крайна сметка крайната цена на парфюма, на парфюмите, които виждаме в търговската мрежа? Това са разходите за реклама. Парфюмерийната индустрия харчи по 800 милиона годишно само за реклама. Отделно за стилизиране на шишенцето, за заплащане на съответния някоя звезда, за да го рекламира. Разходи за складове, за работни заплати и така нататък, докато стигне един парфюм до потребителя. Докато Прове не харчи разходи за реклама, за заплащане на скъпи известни личности, ние закупуваме продуктите директно от производителя и тя се фокусира върху качеството на самия парфюм. Ето това е мъжкия парфюм. Много изчистени и стилни шишенца, дамския парфюм.
от 50 мл. Ето тук от уникалната колекция, един от парфюмите, мъжкия. Също много изчистено и красиво шишенце. Ето така пристигат парфюмите на Прове с всички изисквания, обяснения отзад, отпред, от всякъде. И тук отстрани пише, че с 20% френски натурални есенции и вие сте направили най-добрия избор. Другата линия е козметиката, козметична линия Make Me Up. Това е козметика веган, хипоалергенна, не е тествана върху животни, а натурална и е базирана на френския стил за гримиране. В какво се състои този стил? Че иска да подчертае натуралната красота на една жена. Тоест, грима не е цел да се скрием зад него, а леко да подчертаем нашата красота. Сега имаме нов продукт от тази козметична линия. Това е очна линия, която също е, както всичките продукти за очи, са тествани от офталмолог, не дразнят очите, веган и хипоалергени. Следващата линия – грижа за тялото. Тя е унисек. Какво е интересното тук? Че опаковките са рециклируеми. Ние се грижиме за околната среда. Има печат, натурални съставки и не са тествани върху животни. Това са продукти, които могат да се ползват както от жени, така и от мъже и са внимателно разработени и подбрани формули и композиции от аромати, които да подхождат и за всеки тип кожа, включително и за чувствителни хора с чувствителна кожа. Това са душ гел, скраб, лосион за тяло, шампуан, балсам, крем за ръце, крем за крака. Ето, такива едни красиви опаковки, изчистени, елегантни. Следващата линия е линията за почистващи продукти, перилни, баня, за баня, за кухня и универсални. Важното е да се спомене, че те също съдържат натурални есенции, така чистеното става по-прекрасно, нямат хлор, нямат белина, с биоразградимо съдържание и опаковката е рециклируема, също не са тествани върху животни. Ето това е спрея за почистване на кухня. Kitchen Smart Spray, също има ароматна пирамида. Ето тук. Така почистването е по-приятно за сетивата. Също важно е да се каже, че са използвани масла по ифра. Това са масла, които не са без алергени. И този спрей е страхотен, защото може да се почистят абсолютно всички повърхности в кухнята, включително и мрамор, тъй като е pH неутрално, може да се използва и за почистване на хладилника, вътре в хладилника, извън хладилника, навсякъде, където има храна, тъй като не е токсичен. Интересното при продуктите за пране, може да се каже, че това са перилни продукти с иновативна формула. Предпазват тъканите от увреждане, от избледняване и предпазват цветовете също при пране. Да не се смесват цветовете и да не се получава отцветяване. При продуктите за баня какво е интересното? Че също имат френски масла,
изключително приятно се почиства с тях, ефективни са също, освен че миришат прекрасно, ефективни и доказани, използват ги много хора, които са доказали тяхната ефективност. За кухнята показах един от продуктите. Универсалните има няколко разнообразни продукти, които са универсални, могат да се използват, например, универсалния гел може да се използва и за почистване на баня, за миене на пода, за забърсване на прах. Има прекрасен аромат на лавандула и няколко функции, и за това е универсален, спестява ви пространство и също и пари. Тук виждаме два от почистващите продукти за почистване на дърво и за почистване на иноксови уреди. Можем да почистим нашата кухня, например. Почистващите продукти са с елегантна опаковка, рециклируема, не се натрапват на очите на всяка опаковка, има нарисувано точно за какво се използва продукта. Ето това е верото за чини. Отпред има нарисувани чини. С една прекрасна помпичка, много удобно се използва. Тоест на всеки продукт за почистване е нарисувано отпред какво точно, за какво точно се използва и така човек само с един поглед може веднага да разбере продукта, къде се използва, без да се обърка. Дойде време за маркетинговия план, как компанията ни компенсира за усилията, да кажем нещо и за него. Как да започнем? За да стартираме, ако искате само да сте клиент или да консумирате продуктите, няма никакви изисквания, просто се регистрирате чрез линк от някой партньор и можете веднага да консумирате продуктите на преференциални цени. Ако искате да стартирате бизнес, има опция стартов пакет. В момента имаме два вида стартови пакета. Единия, който е, го виждате, с мостри на всички парфюми. Ето това прекрасно кълъпче с мостри. Много удобно. С него може да стартирате срещу 46 лева и каталог към него. В момента има и втори стартов пакет подобен, малко по-цялостен. Той се води като Fragrance Starter Premium. Съдържа 51 парфюмни проби, 6 молекулярни с пулверизатор и 4 проби от 4-те парфюма за уникалната колекция, от уникалната колекция. И той е на малко по-висока цена, около 70 лева и близо. Другия стартов пакет с малко повече проби. Другия вариант да стартираме е като закупиме разнообразни продукти за 122 точки и по този начин също може да стартирате вашия бизнес. Как се печели? Ако вие сте с намерение да бъдете само клиент, интересува ви само да пробвате, да използвате и пробвате продуктите, естествено като се регистрирате, спестявате, купувате продуктите на по-ниски цени директ, веднага след като се регистрирате. Ако пък сте с намерение за бизнес, съответно също печелите по няколко начина, като клиента също може да получи някои отстъпки, ако направи по-висок оборот, както и бизнес партньора. Как печелим? От лична употреба, когато закупуваме продукти, компанията ни дава точки, а тези точки са съответно пари. Втория начин е когато
ако искаме, продаваме продуктите и съответно разликата в цената е директната продажба, е дохода за нас. И третия начин е като създадем екип или разпространим марката във вид на мрежа. Личното ползване, когато се регистрирате, ако направите 100 точки до 30 дена от вашата регистрация, компанията ви дава един почистващ продукт като подарък. Директната продажба, купуваме на цена на производител, продаваме на цена на клиент, няма финансов риск, тъй като ние не сме задължени да купуваме и да складираме продукти. Купуваме ги само когато имаме поръчки. И третата форма за печалба е когато се създаде мрежа, като практически има се преминава през различните нива. От началото сме като клиент, след това ставаме партньор, следващото ниво амбасадор и елитен амбасадор. Когато създаваме мрежа, започваме от 3% до 21% в партньорския клуб. Като съответно, в зависимост от нашия оборот, личен, плюс на нашата мрежа, на нашия екип, ние получаваме отстъпки и тези отстъпки, с тях можем да пазаруваме продукти, като от 15% нагоре компанията ни дава карта, с която можем да си сваляме тези отстъпки и да си ги харчиме както искаме или самата карта да ползваме като обикновена дебитна карта. Освен това, от 15% има и друг бонус, 0,4% от световния оборот на компанията. За да се получи този бонус, има специални изисквания, които може да се консултирате с вашия спонсор. Следващия клуб е клуба на амбасадорите, ако и съответно бонусите стават повече, получавате много повече привилегии, като една от тях е получаването на чисто нов Мерцедес. За целта трябва да станем амбасадор поне една златна звезда, поне 2 месеца, да го задържим тази позиция и получаваме правото на чисто нов Мерцедес, който компанията ни заплаща, а ние караме. Тук виждате на снимката получен вече Мерцедес. Има много получени такива, не единствени. Team Academy, присъединете се към нашия екип и се възползвайте от нашата помощ. Нашия екип има. Попитайте вашия спонсор как можете да получите, да получите различни инструменти за работа, като например лендинг страници, които се правят от нашия екип. Можете да си поръчате такава. Също така правим и седмични онлайн бизнес презентации, като тази в момента. Ами това беше за тази вечер. Надявам се да сте научили нещо ново и да ви е било приятно да гледате тази презентация. Благодаря на всички и приятна вечер!